Скъпи приятели, по сценарий това ми е гост номер 16. А, общо заето това е кулминацията на трите епизода, които два са заснети вече. Третия ще заснема в момента и трите ще ги пуснем по абсолютно едно и също време, за да може гледната точка, която. Вие прецените да имате да е максимално обективна следствие на трите подкаста, които, които Сила БГ е, е направил. С Юли Русев сме. Здрасти. Много благодаря, че Юлия, че прие, прие поканата. Искам да ми кажеш първо как мина състезанието европейското. Еми, добре се представихме. Малко състатели имахме, но почти всички направиха добри класирания. Имаме европейски шампион. Има четвърто място, пето място, топ 6 има две, мисля, че от момичетата. Добре, силно създание. Доволен ли си? Доволен съм. Имаш ли някъде къде да се върви нагоре или... Винаги има. Просто отбора е малко, тая го не беше най е по-малко, като бройка участници. А, нещо състезателите да са Мога да кажа, сбъркали е по-скоро да се притесня, защото най-вече това влияе на, на формата преди. Имаме преди дебютантите, през, като цяло се притесняват, имаме дебютанти, един-двама състателя, едно момиче и така. И една идея по-притеснителна. Голям форма за първи път се качват на сцената и нормално е да има такъв предсъздателен стрес. Всичко наред иначе. Аз като цяло, освен че бях и на самото състояние, и се водих като неформален тренер на отбора, защото те си имат лични тренери, но все пак трябва да обърнеш внимание. Се... <към> Официално лице съм, долу горе, кое как върви, кога, как, що на кантара да присъствам да Имаше се работа. Има, има ангажименти. Не е <laughs> да, просто отиваш да, и да, да. рай два дни. Нищо, че си имат лични треньори. Нали, половината от си бяха с личните треньори, ама пак трябва да им обърне внимание. С на личните на... на място или. Да, пътуват на място, на, с, място с личните си треньори. Да. Не, идеята ми е, че ако не е имало човек, който може да им помогне на място, със сигурност ти си бил първият първи човек, който ще. Да, имало и такива да. състатели също, да, на които съм помагал, с което мога. Добре, какво ти е, с какво впечатление остана от последните две състезания, които се проведоха в Руси и в Пловдив? Ами, добра организация. И двете състезания, Русинското втора година подред, Пловдивското за първа година. Нали? Като за първа година, сега, всяко състезание има някакви минимални пропуски. Идеята е да, не се повлияят на състезателите, да не се на да наруши ритъма на състезанието. Нали, като цяло, доволни сме от проведените две състояния, нали, които ги направихме. Тоест, ги направиха организаторите. Нали. Ние ги правим като съдистваме само. Нали, <към> стараем се максимално да бъдем обективни по време на съдиството. Това е основната ми идея, като стъпи въобще като съдя. Нали, максимално да бъде обективно. Да не се нарушава труда на никой. Има един любим въпрос който не мога да го задам на много хора. В случай, как мога да си го задам? Ти си изминал буквално целият път от, да. от сцената, бил си зад сцената, т.е. бил си публика, бил си на сцената, бил си зад сцената, бил си съдя, бил си треньор. В момента си във федерацията. Кажи да. ми, каква е като емоция? Кое, кое е най-хубавото ли? Кое е най-хубавото? Всички, всичките позиции си имат чар, свой чар първо съм бил фен, обикавал съм състане, гледал съм добри и велики състатели, които са легенди. Нали, в годините нали, са били причина да почна да се занимавам с спорта. После вече като създател си има вся, всяка, позиция си има свой чар. Аз като бях създател, казвах си, никога не бих, съди, не бих ставал съдия. Нали. Но пък пробах, хареса ми и то, нали, казах ти, исках да стана съдя, за да бъда максимално обективен и да придам тази обективност нали, в крайен резултат да има при всички да се получи тази обективност, нали, да е получ... заслужено да я получат. Нали. Което в годините аз съм страдал от съдиство като не, не... Как да го кажа? От не е точно съдиство, Не, е точно, да, не е точно страдал съм и не само вънка, и не само вътре, и вънка. Нали, случва се, не може да изцяло да се изчисти това нещо. Нали, идеята е разликата да не е огромна. Нали. <къх> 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 шести, да не си за шестия да направят първи или обратното. Това. да. Сега втори, трети, първи, втори. Не е голяма разликата. Близки са съсателите не е страшно. Защото като почнат, е, той ма би и ми бил те. И, значи има нещо за да те бие. Нали. Втори е, оплак... се оплаква, че не е първи. Примерно. Ама сега четвъртия е да се оплаква, че не е първи. <кълзване> Нереално, не сме, нали, не е не е добре. И за да няма такива грешки, даже и те минималните грешки по принцип някой път пречат, се стараваме да ги няма и тия грешки, нали, с едно място да, са, да не са разместни създате. Та, съдистото си има приятно а, чувство, приятно приятен чар. Сега ръководството в федерацията е малко по-сложно там, защото е по-отговорна позицията. Стараем се да въведем прозрачност, който всички искат да видят, то, то, няма какво да се крие, нали? Наистина, как се ръководи на федерация, то е, то е елементарно по-ясно, по-елементарно, -по нали? Няма. И така. Единственото, което сещам за воденето на федерация, на генерално администрирането на държавна институция, че от всякъде те гледат, има изключител... от лупа си. Да. да, има изключително много. Интересия, е правилната Сега... дума, но не би прозвучава в въпросния контекст. Има хора, които искат, искат да решиш в, в тяхна полза, без да са направили нищо. Ух, има ли го това нещо? Невъзможно. Просто невъзможно, няма как да стане. Той е гледца, то не само, че се подлупам и има правила, които трябва да спазваш. Нали, за да си държана федерация трябва да спазваш правилата. Това е положението. Който ни го устройва, има места, където няма правила. Аз предпочитам да карам в път в движение, където има правила, да не карам на селския черен път, нали? където няма правила. Нали? Правилата, т.е. Е спорта е създаден с правила. Нали? Няма спорт без правила. Има само... Даже в клетка и като се пак имат някакви правила. Нали? Две-три правила имат, нали? не е изцяло да се младят като... Така че правилата създават и точно това е, което създават и спорта, нали, И в, в, в футбола. И ние сме фенове на футбола с тебе, знаеш. се... Нали, като... Има си правила просто. И да ни ти харесват, има ги. Понякога, да, понякога правилата не, са, да. не се харесват от всички. Връщам те малко назад. На колко сте занят си реферирал в момента? На колко сте занят си съдейство? Международните да ги кажа. Международните да, и, и тук. Българските. Приблизително. 3, 4, 5, 6 международни и българските, и те са към 6 вече. Отскоро съм садя, Между другото, от отскоро съм съдя, но идеята беше, освен че искам да съдиствам тук и да съдистам и на външни състояния, за да имаме представител, представител от конфедерацията, защото то трябва да. За да има някакво лоби някакво лоби да има, не лице на федерацията, как, така да го каже един вид, нали, да общува с другите съди. има значение, защото то, то, как се получава, то става без да искаш. Общуваш с примерно ти си съдя от Хрватска, говориме си на български хрватско, <laughs> разбираме се. Казвам ти, е, аз имам много добро момче на 90 кг, той вика, е, аз имам много хубаво момиче на примерно, бикини. Не, че ще търся да видя коя е, но като ги представят, подсъзнателно внимание. се получава да. като лобизъм. Нали? Да. Не е нарочно направено, но подсъзнателен лобизъм се казва това нещо. Аз, което не, виждам, не виждам нищо лошо от това нещо. Нали? Той може да ми каже, че е добра неговата създателка, ама ако не влиза в нормите или в критерия, което търся аз, няма шансове. Да, аз поред него може да Просто добра няма шансове. Тебе може да, да нещо... е, съдиството на в големите създания, като европейски и световни, се прави с а, програма. Нали, Съдещаш с телефон или с таблет. Влизаш в сървъра на главния компютър, който е водещия там, където. А, из... да, аз му викам мозъка. <laughs> Господин Левандовски има един поляк. Той нищо общо няма с седисто, Той не разбира даже от културизъм. Той е IT специалист. Mm -hmm. И като се влезеш с. Влежиш, аз, дава ти паспорт, нали, User и паспорт. Влизаш си в програмата. Има си програма, съдействаща с тази програма. Място за грешки няма. Място за човешки грешки там няма. Дали по-малко ще избора или ще се повторят някакви места. Абсолютно невъзможно. С тази програма могат да видят кой как се действа. В смисъл, ако не се действаш добре, веднага излиза червена. Това става просто веднага за момента на стезанието. Не, и след това си могат да се направят. И, история да има. Да, да има се история, след това се правят. Преглеждат цялата един-два дни и гледат кой как се действа. Дали се действаш обективно, адекватно или правиш някакви щуроти. В смисъл, крайното гласиране излиза, първи, втори, трети, четвърти, пети, примерно ти си писал първия, шести или десети. И могат да ти вземат и книжката. Има някаква някакива... книжка. Обяснявам за хората, да. които не са боравили с някаква статистика, когато видиш, че даден участник в, да речем, някакво запитване има много Поведение, което е гранично с, с аномалията, нормата, да. То... то си го показа на програмата. Това е интересно да. нещо. Не, не съм запознат с него изобщо, че то, това... аз не го знаех доскоро, но като пообщувах с съдите там и такой с главния шефа на съдите, нали, аз го питах как, как виждате, кой съдя, как съдиства. Виждаме ги спокойно. Тая програма, не е само за да улесняваме, mm -hmm. защото с програмата много се улеснява съдиството. Нали, ни 30 човека излизат на сцената, ни за 10 минути трябва да отсеме 15 човека, след това за 7 минути трябва да отсеме топ 5, примерно, и то става в бързината. Нали? с таблета само плъзгаш номерчето напред-назад. Нали, не, но, не ми позицията на създатели, който е примерно първи, втори, трети, 5, 6 до, до, 15 място и плъзгаш върху номер, до неговия номер каква mm -hmm. позиция да е. И нещата се улесняват много. Няма кой да събира хартийки, да фърчат, да се загуби хартийка, примерно нещо такова. Листа и така нататък. Което се случва от време на време. Много а бързо е, става съдиството, много бързо става смятането, само с едно натискане излиза класирането. <сък> и както казваме следващия ден, само с един интернет излизат аномалите в yeah. съдиството. Така че... Аномали... Не те викат повече. Не те викат. Тоест, .е. не ти обръща внимание, кажиш. Не, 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 не. Просто не те викат повече. А имало и случаи в историята преди yeah. години да отнемат садиска книжка за световния шампион, дал 12-то място един съдя и направо без да му искат обяснение, защото като те привикат искат обяснение. Каква ти е опиниона, каква ти mm -hmm. е опозицията, mm -hmm. нали? Защо си го класирал така? А пък той е въпрос, не въобще не съм го искали да му направя, съм казали да си съдийската книжка. Най-вероятно се искам мнение, когато въпросите оценка е из, малко извън границите. Малко извън границите, да, не е над от първи на 12. Да. А, искам да минам през темата с денталната медицина, защото <сък> малко хора предполагам са да наясно, че, че си че съм заболекър. дентален лекар, да. Че си дентален лекар. Практикувам го от 2005-та края, 2006-та, 16-18 години. Вели, колко съм пръстен това ми е а, професията като цяло и е професия, професия. В смисъл не ми е. Защото винаги ме питат работиш ли още, аз винаги работя. Нали? Защото постоянно съм някъде по състояние, по такова и, и като бях създател, пак ме питаха постоянно пациентите, работиш ли, работиш ли. Всеки път на същото място ли си да, на същото място съм. Това, това ми е работата. Това е наистина такава работа, която наистина ми създава удоволствие, освен че нали, препитание. С, кеф го работя. И продължавам да се развивам от гледната точка, човек като прави нещо постоянно, цело съвършенствам, от тази гледна точка продължавам да се развивам. Специализации не съм правил все още. Не знам дали ще захвана някой ден да правя някаква специализация по дентална медицина, защото за сега ми е достатъчно това, което върша като освен чисто продукция. Познания, освен чисто медицинските познания, които няма как да не добиеш си практикуващ лекар. А, по някакъв начин успяваш ли да реферираш, да речем, да, да правиш връзка между пациентите и състезателите, които, които подготвяш в тяхното поведение. Ами, различно е, защото едното, едното идват от нужда, в смисъл бол, единици са болни, нали, имат болни зъби. Да, болни ти ги лекуваш, обаче а, след това им казваш, трябва да правиш това, това и това. Да, трябва да си и така нататък. Нали. <laughs> примерно. А, повечето не, не го спазват като чели, нали, но се стараят, нали, след, след като направим добра консултация се стараят да поддържат примерно и да идват по-често на прегледи, примерно. Но аз... Бе не е точно някой, защото пък идваш и казваш искам да стана примерно, то за да станеш състоятел трябва да имаш данни и качества, ама но а, uh, как да ти кажа, то е като някакво козметично, нали, подготовката за състател. Не е болесно състояние да му помогнеш, нали, да... Сега, имал съм с годините по-пълни хора, които искат да ослабват, обаче там пак е трудно, защото пък ме... не ме възприемат като лекар, тогава пак ме възприемат като тренер или консултат и трудно ми се е получавало свръх наднормено тегло да, да, ги... Може би на мен ми ли нещо като, защото то не е само знание. Трябва mm -hmm. да успееш да мотивираш, успееш да го. Как се вика, да го излъжиш направо, за да. Аби имал съм случаи, така, да свалят. По-рядко по, по се получат нещата. А пък пациентите не, не са еднакви нещата. Много са различни даже. С пациентите и с състателите. Защото при състателите е взаимна работа. А пациента, като дойде, колкото и да е. Да му кажеш, пак той виси на моите. А, кажа да кажа, на моите. на моите. На, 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 на това, което ще му върш, свърша, изцяло mm -hmm. на моите ръце. Нали, не мога да му кажа, дай, тук помогни малко сега с <ръква> Или... Апа при създателя е друго. Нали? По принцип, това ми е по-удобно да се занимавам с създатели, отколкото с любители, защото любителите имат нужда от допълнителна мотивация, мотивация, а създателят мотивацията има. Нали, той... И не трябва да му обясняваш кое, защо се прави и как, какво. Не, обясняваш му всичко като на първокласник, но той си има една първична мотивация. Той иска да бъде създател, иска да бъде шампион, иска да бъде на първо място. Той тая мотивация и ми отнема много тая енергия от моята, която ще му я е дам. Нали? Затова ми е по-лесно да работя с създатели и ми е по-интересно -по може би също плавно минавам към следващия въпрос, който си подхванахме съвсем леко долу. А, какво ти е мнението? Защо няма вече така интерес ами, към, към, този спорт? Първо, направиха грешка. Нали, ай, биби, още преди да се раздели даже, с, преди да се разцепи на две, направиха грешка, че проснаха толкова много категории. Аз като Бях фен и като почнах да се създавам, нямаше и класик бодибилдинг даже. Само чист културизъм. Искаш да си на сцената, трябва да си як. Тренираш и крака, и гръб, всичко тренираш, нали, за да си голям. И като се постанах на първото се аз бях буквално класик сегашен защото бях 92 кг на първото състояние, точно влизам в категория класици. На 92 кг, нека зрителите имат предвид, че Юлия е висок и 82. Да. И и 92 кг, и точно влизам в категория класици, сегашната категория, която има. Тя е пуснаха май 26 или 2007, е пуснаха някъде. Та това класик бодибилдинг, гейм, класик физик, менс физик, мускулър менс физик общо четири допълнителни категории. Те като ги разделят и по роста и по такова, стават сумати категории. И има отлив, естествен отлив има от културизма. Защото преди примерно в културизма по отделните категории по 30 човека излизаха да играят. На домашни състояния не говори, не на, на външните да не говорим. Там по 50-60 човека са чувал да са били на европейски, на световни. Смятай, това са и то са само шампиони. Примерно едно световно, 50 човека на 80 кила, всеки е шампион на страната си. Нали, на топа на топа, нали как се казва от аматорско ниво. И това постоянното увеличаване на категориите е, разми малко културизма бодибилдинга точно. Нали, регулярния бодибилдинг. там има, оттам мисля, че два отлива, и най големият отлив го усетих аз като страничен наблюдател, така след пандемията направо тотално намаляха бодибилдарите. Нали, като като бройка създатели. Има пак, но не е като преди пандемията беше качели най де по 2017-2018, пак си имаше така бодибилдери. Това, което казваш, честно казвам, не, се бях замислил. Аз си мислех, че повечето категории са в полза на спорта, но всъщност... И лесята е, ползата е такава, че един вид да улеснят начинаещите, защото аз като почнах да се състевам, нямаше ги те софт категориите, по-леките категории. И аз трябваше да играя с колегите, които са по 120 кг, аз съм 92 кг, а той е 115 кг. Разликата е нечовешка. С Георги но Димитров, но с... с... Дмитрий Димитър хръст? Димитров. Да, и сме долу горе на един ръст и са с 10-15 кг отгоре. от мен, аз, аз никакви то... шансове нямам. 10-15 кг, не килограми, а мускул. Мускул, чист мускул. мускул. И реално никакви шансове нямам в първите 3-4-5 години, никакви шансове нямам даже да ги доближа. А не да ги поб... да говорим за победа въобще но пък съм имал железната мотивация и стимул, стимул железни стимул и мотивация да продължа. Въпреки, че нямам шансове да ги победа. Да, имаше категория до 100 кило но нали, аз до 100 пак 101-2 кг, примерно Георги Димитров 105-16 кг, пак е голяма разлика. Или Митко Димитров, да. И въпреки това, нали, това е да имаш сърце и две кръгли неща, за да, да продължиш, нали, да, да се бориш, нали, да си Визуализираш мечтата някой ден. И не съм се спрял, нали? Може би затова я пускат, за... Аз долу-горе, да даже за мен с физика, едно от опорните точки да я пуснат е да завладеят младите, тинейджерите по-скоро, защото един тинейджер на 17 18 години не може да изкара с като 28 годишен, нали? Факт. Културист. Абсолютно Факт. невъзможно. Абсолютно, е. Трябва възменно, да е някакъв генетичен. Супер изразд. фрик, да. И затова да ги, нали, да бъде преходно, нали, да играе физик. Сега да, давам даже пример с моя състател, който сега стане европейски шампион. Той е тръгнал с мен физик категорията. После класик физик е играл и тая година реших, че вече няма, не може да играе в класик физик, вече не покрива критериите. Нали, мускулатурата му отговаря повече за чист културизъм и мина към чистия културизъм и стана европейски шампион. Нали, е, това е идеята, е била според мен, като ги пускате по-софт категориите, нали, те говорят, нали, има и финансова линия точка, повече създатели, повече такси, повече пари. Да, и това може да го има като цяло, но наистина, тези категории са по-пълни. Но колко правят този преход към хард културизма, не... Трябва, нали, си почти няма. Път. Много малко са. Е, това Разуме. е моето момче, единица така наблюдавам Започват, са... излизат на едно-две пет състезания и, спират. Преключват. Примерно в годините, така съм виждал пак, примерно много известен турски създател, Махмут Турмак, шампион на класик бодибилдинг. Минава в културизма, става шампион в културизма, абсолютен шампион става в културизма, взима профи карта, на 212 играе, влиза в топ 5, ня... няколко съзнание смисъл. Ето е, тако, е такова израстване. Нали, шампион в долна категория, в долна дивизия, долна категория по-горна категория, по-горна категория. Това е по принцип философията на нашия спорт. Бодибилдинга, Бодибилдинга това е така трябва като, да е. Така трябва да е. Както като го дефинирам така го и... обясняваш, като го упростяваш, замислям, че действително такива хора много, малко са. Много малко. Това си говорихме да. последно и с Радо Ангелов пак в, в този да. подкаст. Той по същия начин. Той да. тръгва от, от най-малката. 60, 60 кила, и 65 кг беше, да. И стига до в момента 212. Да. Uh, добре. Uh, искам и се да преминем към същинската част на, на разговора. Какво налага на нашия, мога да го наръка, малък пазар? Малък бодибилдинг <laughs> пазар. Да имаме три различни федерации и едната федерация да не разрешава на другата федерация стезала и обратното. Сега по закона на спорта нямаме три лъжни федерации. Има само една. Закона на спорта, закона за а, възпитанието и спорта, физическото възпитание и спорта, не съм го писал аз, не го е писала на нашата федерация, това го е писан от Министерство на спорта, по, а, гласуване в Народното събрание, публикуване на Държавна инвестик преди 97, мисля, че е пуснат последно актуализиране, ще ви излъжа коя година е. Има си правила какво е федерация. Трябва да има определени клубове, бройка, минимум 7 брой клуба, които трябва да са от три различни административни центрове, така да кажем области. Трябва много неща, за да има една легитимност, да кажем, нали, пред закона. Сега всеки ще каже, а какво значи законът ми, така за да е. Държ... Тоест, в са да се върви всичките да правила в една държава, Както има на пътя а, закон за движението, така трябва да има и закон за спорта. Всички спор, спортни федерации са с а, всички видове спортове имат една федерация само. Легална. В бокса има 4-5 федерации, мисля, че. Mm -hmm. една, една е. Една е ак, да са лицензираната федерация? Да. Да. Другите нямат лиценз. И с, по, по този лиценз. Тая федерация има право да прави държавни първенства, републикански, както искате го наричате, да излъча национални отбори. Другото всичко е незаконно. Не го казвам аз, казва го закона. От там, като който кото прави, може да го прави, все пак е свободна държава, но не въжи, просто не въжи. Нали? Само, че аз да покажа една шофьорска книжка фалшива и да кажа, ето аз съм шофьор, ами не си шофьор, защото книжката е фалшива, примерно. Така да го кажа. А, има, федера... има организации, така да го наречеме, по един или друг начин <coughs> правят съседанията. Дали са легални или така. Сега не знам в България какъв орган би могъл да ги контролира тези неща. като виждаме да състоянието на държавата, трудна работа да има такъв контрол. А и не виждам да има за какво трябва да има и забрана до някъде, защото Примерно, една, едната страна обявява, че не са спортно събитие. Нали? Другата страна и другите пък обявяват, че са спортно събитие, но така стоят нещата според закона. А, ако трябва, не съм наясно, не съм го чел, а, което е моя грешка, ще, ще е след, след подкаста. Ако трябва федерацията ХИКС да проведе спортно събитие, културизъм. Трябва ли да се обърне към Българската федерация по културизъм за за одобрение? Не, за не може да се обърне, защото трябва да е клуб. Трябва да е, да е клуб. Клуб, който е лицензиран от, от федерацията. Българската бодибилдинг фитнес Федерация се нарича mm -hmm. в момента името. Трябва да се обърне към, трябва да е клуб, както сега примерно към, а, турнир Тримонцум беше. А, организатора Петър Берусов. Преди Нова година, 2023, мисля, че се направи клуба, регистрира го, заяви желание, нали, ние даваме му доверие, нали, организира го състанието и така. Трябва да е клуб, който е членувал, да... иначе няма как да стане. Тоест, с две думи, заради това федерациите, които правят събития да. на нашата територия, те не са регистрирани в България не са регистрирани в България. Давам по-прост пример. Ти си, примерно, станал републикански шампион в Българската да бъде фитнес федерация. Mm -hmm. Републикански шампион, да речем, е до 100 кг. Така, като те гледам. и, и искаш, искаш да кандидатстваш в НСА специално с културизъм. На културизъм фитнес. Ти си освободен от практически изпит. Mm -hmm. Но за да бъдеш освободен от практически, практически изпит, трябва да вземеш удостоверение от uh, федерацията. федерацията. Значи печата на федерацията е печата на Министерството така го възприемат в НСА. Uh -huh. И ти си освободен от практически изпит и минаваш само с български изпит и влизаш в специалност за в НСА. Оттам нататък yeah. мога да, да знаеш как е. Физиотерапия, мизиотерапия, нали, много колеги така са префърляли специалности. Това е едното, нали, което е нали, като... То не е предимството ами като разлика, нали, така да го кажа. Има и други неща, нали, които в бъдеще биха, биха могли да бъдат от помощ, от полза много. Ali, като цяло. Но сега аз не съм промотор, защото другите, федер... другите организации си имат промотори. Не мога да кажа, тя не стават, пак тия стават. Директно ще говоря с това, примерно с а, примерно, NPC. Дали? NPC Worldwide, който е на матюрски ново на момент имат много добри състания, на моменти са слаби състоянията им. Сега за професионалната лига няма какво да се коментира. Всички виждаме за какво става въпрос. Нали, като, гледна, като ниво. Нали, там е професионалния бодибилдинг, там е развит. Но разликата между професионалния бодибилдинг и аматьорския бодибилдинг е както при бокса. Аматьорите отиват на Олимпиада, професионалните не могат да отиват на Олимпиада. Да, като си успял простанец, изкарваш много пари. Но и в бодибилдинг, като се успял простанец, пак изкарваш много пари. Сега, ние не сме олимпийски спорт все още. Затова се борят да вкарат една-две категории, поне гейм, класик, бодибилдинг или бикини категории. Ако влезат една-две категории в олимпийски спорт, нещата ще се променят драстично, защото автоматично всички федерации, държавни, включително и Българската бодибилдинг федерация и другите, които са по другите държави, бюджетите им ще станат са 10 пъти по голям. И като имат вече 10 пъти по-голям бюджет, това ще се отрази на самите създатели. Затова е положително, нали, ако успят да влезат в олимпийски спорт, да са, защото всякакви спортове влезнаха тук напоследък. последък, да, нали, и такива странни спортове. А това е най масовият спорт в света за мен. Бодибилдинг и фитнес е най най, най масовия спорт. Това е... няма кой да ми го спори. И да не е на олимпийско ниво, не, не звучи адекватно, но се надяваме да влезе някой ден. И така, друго. Да, каза го. Просто правата са в нас. А другото, което се случва, не казвам, че не е правомерно, не казвам, че е забранено или не казвам, че е престъпление. Няма как да го квалифицирам така. Но, примерно, NPC се обявят като шоу, като представление. Обявяват, че няма състателен характер ние си спокойно се го може да се обявим, че има създателен характер. На всички международни състояния служихме химна. На Балканското моите създатели станаха първи, служихме химна. На Европейското ще служихме химна. Това, това, за мен е много силно нещо. На, на NPC няма химни. Или, станеш... Или пък в Румъния, ако станеш на румънското NPC, ако станеш българин, ако станеш първи, пак няма химна, Нали? Ето тук тези неща трябва да са. Нали, да се уточнат кой какво желая е, като цяло. Добре, ще задам и следващ въпрос, да като разбира се съм изключително далеч от. от мисълта, че ще има световен мир, всички ще се разбираме, а. Ще, цяламе, ще се прегръщаме. Какъв е, е пътя? Защото тия три серии на, на подкаста ги правя с идеята да може да. хората да. да да започна да състезаната Не, те са хората трябва да видят истината. Uh -huh, uh -huh. Да, защото... Какъв е пътя към това да има повече състезатели, без да има... Еми гледай сега, за съж... за... сега дали е за съжаление или не, в нашата международната федерация има забрана ауту... актуализиране в момента. Няма значение даже дали ще е състезание. Ти примерно правиш някаква шоу по голяма, мис България и така, и викаш някакъв културист да се съблича примерно. Даже и в този вариант той културист подлежи Ако на санкция. Ако е в, на Мис България Експ, има, има, екс ексибишн... има, вариант, има вариант да бъде санкциониран за една година. Има го като, като, даже трябва да го разробя в прав... правилника си го има в сайта, всеки може да го намере, да го прочете. И нали, Изключваме даже, нали, не говорим за други организации да се съставаш въобще, като само Изобщо за госпозник в, в, в нещо. На Балкан Гран При да съм Госпозил, примерно. Ето, директно го казвам примерно. Mm -hmm. Само за госпозник пак мога да бъда санкциониран. Както и обратното съм чувал нали, от професионалист, ако идва да правя госпозник на наше състояние има вероятност да го санкционират. Mm -hmm. <laughs> Това не го налагаме, не? Това го налагат ръководителите заради за, за това разделение, което се е случило, може би, на времето. Но тази забрана, по принцип, е имала много-много давна. Още по времето на Арнолд, нали? Им забраняваха да ходят в НАБА. НАБА, казвам се. Да. да. И, и, и бяха ги санкционирали някои, които ходиха за една-две години, нещо такова, нали? Сега идеята е явно да ни се размият в а, организациите, може би. Нямам идея каква е точно. Но при нас случай в момента една година е забраната. Да се вър... След като се нали, като изменя календарна година, мога да се играе пак. Има ли изгледи подобни забрани да, да отпаднат? Да речем да се намери Те, Ми, По принцип някакъв... то е една година, даже не е толкова голямо време, така че не виждам смисъл и да отпадне. Е. Смисъл е, сега есента, ако е играл на тъмън, малко ще надгради създателя. Виж, как положително искам да, да ги виждам нещата. Аз ги виждам и положително, нали? Не, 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 нямам негативизъм към никой. Нали? Не... Аз затова реших да с теб да направя точно този подказ, защото един от основните проблеми, които изтъкват хората, е, че ние реално сме имали международно лоби, международно, международно позициониране. Еми, по-слабо е било с годините. И имаше. Сега се опитвам аз с федерацията зад гроба си да го развиваме това старая се да ходя на големите форми постоянно да на постоянното световно общувах с китайския президент на федерацията с турския президент на федерацията с иранския също общувахме покаяния на световното святоше и е световното в Иран. Те а, връзки са важни, защото утре когато ни направим международни съзнания ще имам а, Храбростта и как да го кажа. Ще имаш мочи ще има да мога да ги поканя, да, да кажа, абе, време да на създание, заповядайте, добре на дошли. Форум. Да. И примерно с награден фонд, без награден фонд, нали, там обясняваш прокарти. Има смисъл, мога да си. Сега давам пример с а, един кумшев, македонския нали, президент. Той от 24-5 години не пропуска европейско-световно. Малко като феодал изглежда отстрани, че 20 3-4 години е президент, но пък до, до такова ниво издигна а, тяхната федерация, правят две големи международни съзнания, които са в календара на IBB. Нали, което, начи, Това трябва става въпрос за Diamond Cup. Да, Diamond Cup, Скопия и Херкулес, който след две седмици лише нещо такова беше. Идеята е, че а, лобизма си го трябва, работата на международно ниво си го трябва. Па не дай се боже, нали, ако ги приемат а, IBB, ако ги приемат в олимпийския спорт, нещата стават коренно различно. Добре, имам още един въпрос, който е свързан отново с федерацията, най-вероятно ти е задаван доста пъти, но на мен ме е интересно, вероятно и на зрителите, слушателите, печелиш IFBB Elite Pro парата, да. какво се случва след това? Има дивизия, имат си състояния, Elite Pro състояния, които имат наградни фондове и ти още играеш, печелиш <laughs> някакви пари. Мисъл, по-слабо е развито. Сега това отдеба иска да го отошне. Да mm -hmm. нали, на... Само, само прекъсвам те, ако спечелиш тази про карта, имаш ли възможност да станеш европейски и световен шампион Не, за аматьори? От, отпадаш, отпадаш. От Ти си вече простът. Ти си прост, даже нямаш общо с федерацията вече. Ставаш независим, единица. Нали, ставаш като единица. Само като, бокс, като бокса, да. Няма клуб. Вече няма, клуб, клуб на, на прененадрежно няма. Това са индивидуалните спортове, са такива. Иначе, а, както и петени, са професионалните тенисисти, нямат клубове, имат си менеджери. И това mm -hmm. е. А, не е като във футбола, професионална лига, аматьорска лига, там вече колективните спортове, нещата са други. Елит про картата е съвсем, както се разделиха федерациите на две, тогава се създаде Елит про дивизията, още на бебешко ниво, така да го кажем. Нищо не се знае след 10 години какво ще е. Защото с всяка година. Качват наградените фондове. Общия награден фонд в Иран, беше, какво беше Pro, 70 000 долара, 100 000 долара, нещо такова. В Дубай също имаш някакви такива суми, което не са малко пари, не, за, не са малко за, пари за, за... за нова федерация. Да, в смисъл за нов клон на федерацията. А, да се върна на това. А, сега, нали, един създател, ако иска да избере къде да създава, какво да му кажеш? Нали, ти 9 май, може би ти го пропуснах този въпрос. Сега всеки изтъква NPC, развитие и така нататък, профи карта Олимпия. Сега, честно да се го кажем, профи карта, значи, истински професионалисти в България са на пръстите ми на едната ръка, може би по-малко. Шансове за Олимпия още намаля, така че това дето се проповядва, ще се развие, ще станеш професионалист, ще, ще станеш Олимпия, да ви кажа директно, още първите две години мога да се види, няма нужда даже да... да даже и в IFBB да си, да си аматьор, нали, да ходиш на Европейска на света, пак ще се проличи дали имаш шансове да станеш по-по-по-по, нали. Даже имаше един известен при нас Кризо Словака, м -м. даже ти е бил да, гост, да. мисля, че да. Той дълги години игра при нас, видя, че а, няма конкуренция, иска да се развива и се премести в другата федерация. Сега, има и друга такова. Има, има момента, където искаш да се развиш като аматьор. Всеки ще каже, като аматьор. Да, има аматьори, които изкарват повече пари от професионалистите. И то примери много. Един пример е Христо Христов. Беше спечелил първа карта 2005 година на АББ, Тогава беше една федерацията. Отиде на едно професионално състояние и се каза по-добре да съм първи при аматьорите, отколкото пети при професионалистите и изкара наистина повече пари. Аз съм сигурен, че като професионалист може би нямаше да изкара толкова пари, колкото изкара като аматьор. Така че думичката аматьорен бодибилдър почти нищо не значи. Те аматьорските културисти са на добрите, нали, които са с... с така, са почти като професионалистите. Нали. Сега не говорим за топ-5 Олимпия. Нали? Там нещата са <съкът> извън контрол. Ама не е лошо да направиш аматьорска кариера. Нали, Станеш европейски шампион, световен шампион. Думичката в обществото европейски шампион и световен шампион тежат много, много повече от думичката шампион иди къде си. Лично за мен е това, който както иска да си го дефинира, но ние не живеем само в общността културизъм. Нали? Защото общността бодибилдинг е много малка общност. Ние сме 5000 човека. Примерно, общност, общността самата. И извън те 5000 човека пак има живот като се запозная с някой, трябва да му обяснявам този е турнир, където е бил в Полша, на какво, на, какво е ниво, какво, що. А друго те са две думички. Световен шампион казваш и приключваш. Твоето лично виждане, скоро виждане и усещане, какво е за следващите 5 години в бодибилдинга в България. Тъй като си буквално в най-гореща точка на събитията. Денеса, по принцип, то така се случват нещата, че създателите сами са прегрупират. Нали, едните на там, другите на тук. И щат нещата и всичките търпят развитие. Нали, това е философията на спорта е такъв. Трябва да има развитие. Нали, тая пандемия удари всичките. Нали, и, и, организации, и създания, и още и създателите. Всички са пострадали. От тая пандемия все още се възстановяват, според мен, повечето хора се възстановяват от тая пандемия. Не мога да. Но трябва да търпи развитие. Това е. Друг вариант няма. А, виждаш ли. Това е много абстрактен, много иллюзорен и много буквално розов въпрос. Виждаш ли обединение и по-скоро в обединение на целите между между трите федерации. За да има повече състезатели, които състезават на, на, местно ниво. Леся, добре, дай да ги споменеме директно направо тогава, защото ти за трети път казваш три федерации. Лаба, така, NPC, да. Българската федерация по културизъм. IBB, NPC или IBB Pro -лигата и ИВАБА. Директно ги казваме. IBB, членки 180 държави. 180 държави. NPC World те първа са развивани. Не знам колко са. Над 120 са, може би. Може би по-малко да са. Нали, говорим за общомащабно. Баба нали. mm -hmm. са 35 държави. Нали. От там нататъка всеки може да се направи извода къде да играе, къде тежи повече, къде е по-престижно, къде е конкуренцията. Конкуренцията по принцип я правят състателите, не я правят организациите. Така че, но. Едно е да си световен шампион в държава членка в федерация, където има 180 членки. Друго е да, да не коментираме, даже имена не искам да споменавам. Сега NPC е съвсем различно, пак нали, го коментирахме. Там е клон на IBB, а на IBB Professional. Mm -hmm. Там нещата са, са корено различни. Нали? Въобще тази структурата е друга. Нали. И не виждам вариант как да се станат обединенията нещата. В смисъл, то, то няма, няма не, за какво не да Не по-скоро обединения, буквално гледане в една посока. Защото вие, каквото и да се случва, няма как да се обедините, защото всеки си следва своя си път. Ами ние глеса, да. Гледане ето, в една посока, посок, ние, ние, ние буквално... Да, и ни те казват, нямаме правила, всичко е лаж, окей. Okay. Ами добре, няма проблем, като няма правила, какъв е проблема с... При нас, че има правила. При нас има правила. не, ни, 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 ни си... Не го, ти кажа, не го налагам с ти казваме, ела, тук и трябва да спазваш моите правила. като не искаш да спазваш правила, отиваш където няма правила. В смисъл, всички са, значи, другите две организации, които са, лицата, които са им организаторите, или, как да кажа, промоутерите или там президентите, или как да, всички са били при нас. В смисъл, те са. От... Значи, uh -huh. всичко е било, както казват кавички, федерацията майка, нали? А за какви правила става дума? И най-елементарното с една година, дето има наказание, който да е играл в други а, федерации. Другото, което е, не имаме задължително такова, нали? Трябва да отговаряме, имаме договор с ВАБА, ВАДА, uh -huh. антидопинговата анти агенция. И там могат да се провеждат допинг проби, когато си искат на всяко състояние. Нали? Не могат, за да имаме лиценз към министерството, трябва да имаме договор с допинговата, допинговата агенция. Така ли, че това е едно от правилата и други правила има, нали, трябва, нали... Аби има си правила, знаеш ли. Добре, ние неведнъж сме коментирали тук, че буквално професионалното измерение на спорта се ползват препарати. Да. А, как да кажа? Каза и директно. Това нещо не е ли някак си... Смешно ли? Ами... Да, защото. Еми, давам пример. Христомир, който Христомир който Христов, е да хванат, Христомир Христов два пъти е минал тест за допинг. Негативно. Два пъти. И то бил в топ 5 на световно и топ 5 на. даже топ 3, може би, беше медалист, стана шампион, нещо такова. И е давал проба и е минавал пробата. Значи, който иска, стяга се още малко повече, прави нужното, за да мини теста. Какво ще прави? Как ще го направи, mm -hmm. негова си работа, не ме е интересува. Yeah, защото yeah. Да, няма какво да си кривим душата той. Е вероятно принцип... зрителите знаят, че препарати се използват в в състезателни след. Идеята е да миниш теста. Ясно. Yeah. <laughs> не казвам, че, че трябва да има винаги препарати. Да, това yeah. е. не искам да се разбира по този начин, но ето казвам Христом Христов, два пъти е европейски шампион, два пъти е световен е е шампион, и два пъти му се налагал да. Да, да, му взима допинг и два пъти е минавал тест, така че значи може. Добре, кажи ми твой личен съвет към слушател, зрител, който иска да започне с теза. Как, как да започне, какво да прави и след това на къде се развива, ако се окаже, че има потенциал да бъде шампион? Емитра. трябва да намери адекватен човек, адекватен треньор, нали, който да му каже наистина дали става за тая работа или не става. Защото и такива съм гледал много. Наистина не стават за тая работа и се продължават да, нали, да купаят в посока грешна, където. Значи, да половината, половината нещо е до някъде в нашия спорт. То не е само спорт, той е цяла наука е генетическите данни. То в всички спортове така. Реално, спорта избира индивида, а не индивида спорта. Mm -hmm. Това е тая приказка на един известен професор в НСА. Така че, спорта избира индивида. Имаш ли ги данните? То се проявяват. как се вика в училищния двор, три пъти ще се набере. Шангръм нали? И ние с това сме си говорили преди с тевет, Точно за това да. става просто талантите на бодибилдинга. Това да. говорихме си с Ашканани. С, с, с Той каза, че на ден консумира между 5 и 6 хиляди калории и кардио не прави. Да. Това как ще се случи при нормален човек? Еми, In гледай, yeah. той има вече такава мускулна маса, mm -hmm. че той, тя самата мускулна маса в покой му гори 2000 калории. Mm -hmm. Без да мърде така цял ден, нали mm -hmm. 24 часа, той 2000 калории ще иска би само. Той ще се поти като седи. Аз съм убеден, защото аз като съм имал по-голяма мускулна маса, като спъса се смятай това е от активното тегло. Ама това не, това, не, това не... маса не се покачва. Да, точно това, Тоже ще Генетиката. Той е ген, нали, той, е на, той е ръст, има толкова много месо, че нали, нали, всеки ще каже, бе, взимал е подпомага нали, фармакологични вещества и така нататък. Да, но пак това казвам, че и представи си, че няма никаква фармация. Нищо. Никакво. Нито хапче, нито нищичко, разбираш ли. Тези пак ще са такива. Uh -huh. Uh -huh. Али аз а, преди години може би сме го коментирали с тебе. Ролин Колман, примерно. Ако няма никакви неща, пак, пак Ролин пак ще е Ролин Колман. Ли Хени пак, пак ще е Ли пак ще е Дори Колман, доколкото да. съм запознат, твърди, че първата да. Олимпия е спечелил без препарати. Не, няма, няма значение. Въпросът е, че Юсуин Болт пак ще е Болт. Разбираш ли? Меси си е Меси и, и, да няма фармация, пак ще е Меси. Може би ще, ще е по нали? <laughs> Знам, че твоя любимец е другия, но както и да та, е. Таланта определя, нали, както казах преди малко, таланта определя кой спорт си. Нали, не върви, ти си имаш данни за баскетболист, два метра си висок и дъска, да, да станеш успешен културист. Не върви. Просто, работа. Невъзможна работа. Даже аз понякога им се чуда, има хора, които Извинявам се, ако се предпознаете, има хора над 1,90 в залата, правят някакви брутални клекове тяги. Защо, бе, хора? Защо ти... Трудно е. Докато тигнеш тази тягата от... Така, какво ще препоръчам? Да си намеря човек, който да, да ги ориентира. Дали става, дали не става. Или ако става, трябва да се пробва наистина известно време, за да видят тялото какъв отговор ще даде. Нали, не можеш да кажеш с две треновки не ставаш. Нали. Трябва да мини през мелачката един път. И там диети, миети. Не е смисъл, но за любител, който иска да стане съседател, трябва много неща. смисъл, трябва... Начинът на живот да му е такъв. Да... Защото ти те първа да учиш някой да се храни по час като бебе и да тренира дворазови тренировки, да прави да спи като пенсионер по 8 часа на денонощието. Те навици трудно се създават. И той трябва да ги има тези навици. Аз може би повечето създатели, които съм готвил годините се са били как да кажа, начинаещи създатели и ми е било по-трудно да ги науча на някакви навици, ама получавало се повечето пъти. Труден спорт е. Всеки спорт е труден. Всеки спорт е труден. Трябва да има тези навици. Освен да се тренира, храната, почивката, възстановяването и тези неща са по-голямото перо от тренировката. А кога, кога е най-удачно да... Защото не е срамно да говорим за отказ. Кога е най-удачно да си кажеш няма резултат? Е, спираш? Аз съм до тук. Кога, кога, е най-удачно? Ами аз да го казах преди две години. Видях се, не се харесах. Приключих. Аз си казах още преди години. Съм си го казал на мене си. На жена ми съм, споделял. Като се видя снимка след състояние и се разочаровам, значи на секундата спирам от тук нататък нищо на света не мога да ме качи обратно там. Защото знам къде съм бил и тръгна да вървя надолу, значи нещата... Трябва да се спрат. Изпревари ми последващия въпрос, който ще да питам. Може да добавя нещо към позадайда. Какво да очаквам от, тебе, дали ще състезаваш но... Да, да, няма как да стане. един въпрос каза преди малко, че не е окей okay, да първо да учиш възрастни хора, които. Да не, не не, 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 е okay. не, не, слушай, слушай, слушай. Това съм си го мислил тук поне от месец го мисля това нещо. За мен не е не okay, окей в училище да няма час хранене, в който да имаш, да имаш буквално изградена пирамида, която... Защото единственото нещо, което ние имаме от началото до края на живота, е на нашето тяло. Нашето тяло се. То се зарежда с храната, горивото за нашето тяло е храната. И да не е част, трябва да има отказ, като или пък някакъв като курс, или пък нещо подобно, да обяснят какво е върхидрат, какво е мазна, uh -huh. uh -huh. нали, мак макросите да ги научат децата. А... Но в Министерството, дали би вкарал такава програма, то трябва да е да програма някаква, защото ще засени много интереси. какво ще, ще засенат. Безалкохолните напитки, те всичките си пакетирани храни, всичко ще отиде по дяволите, защото децата са много отворени, веднага mm -hmm. поемат. Ти mm -hmm. като му отделеш някаква информация и я правилно я подадеш, децата ще я попият като няма да пипнат такива ли? Аз си го мисля това нещо. И, и биха заседнали много големи финансови интереси, и затова аз даже не знам по света. Може да има някои държави да го имат, те е по-западните, северни, западни държави като Финландия и така нататък. М може да има такива подобни, ама трябва да има. Това е навика. Не, това е информацията, първичната информация, която трябва да има, знае човек. Както викаш за навиците на възрастен човек. Но той цял живот да. Водил някакъв начин на живот. Аз като му кажа, че не трябва да ядеш хляб, той стои, има гледа mm. и се чеше по главата. И Ние къщи, примерно без хляб на маста не сядаме, да, никак, както му обясниш, Да, е в нашата къща, къща хляб не влиза примерно да. и така, на моите деца го поемат от мен е автоматично, няма какво да ги уча, нали, ама за въпросните, за поколенията, ми трудно е, то гледай много грешки има в системата, а, нали всеки, даже ще се върна на нашата федерация, всеки иска от федерацията, всеки храни федерацията, нищо не правим и така нататък. Ми то хора, ние правителство нямаме. Три години, четири, редовно правителство нямаме. Ние живеем в държава, където здравеопазването е супер зле, инфраструктурата е супер зле, не се спазват законите, не се спазват правилата. Искате федерацията да работи на 100%. И ми то отгоре като не ни, ни, ни спускат нужното, ние как няма как да вършим работа. В момента нашата федерация се самофинансира. И някой да тръгва да ми казва, че крадеме пари, звучи много неадекватно и. Смешно, нали? Защото е на референция с, с, с футбола, каквато ни държат, такъв ни е футбола. Така, такой е, да. мисъл, аз се старая федерацията да не е в такова положение, нали? Влагайки не само аз и другите а, членове на управителния екип, с, всички сме си заложили имената и така нататък. Значи, членовете на управителния съвет в момента нищо общо нямат с предишните управляващи, в смисъл. Те не че са били лоши. Но казвам, нали, имената са съвсем различни. Съвсем нови хора. Съвсем нови хора, пак са от спорта, нали. И всички милят за спорта. Нали. И, и всеки трябва да се изби от главата, че аз нарочно не го пускам. Този или пък му за, съм еднолично за, съм, едно съм забранил на някой да не се пуска на съзнание. това толкова смешно и нелепо. <laughs> аз отделям от собственото си време, от собствените си средства, само и само, за да помогна, с каквото мога на федерацията. От, тумната, от, так, от там нататък, коментари може да ме всякакви. Винаги ще има недоволни. Пай за класиранете да не говорим. Винаги от първи надолу всички са ущетени. <съща> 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 така, так, так, так. не знам. Но това е и до някъде натурата на народопсихологията, защото пък навънка не е така. Изляме на някакво създание, човекът е станал пети, радва се, ръкопляска, скача, прегръща се, снима се с хората. Тук, като се класира някой пети, край, съддите, А, те съди, не, не, не п -п -п -п, викат на съдите и така. Та, така и в училищата, и в, и в, спорта, и въобще във всичко. Нали? Трябва нещата да се променят много, много високо, да се променят и надолу. Добре. Имам някакви още въпроси, но те са... Може би трябваше да ги задам малко по-рано и са по... Какво би казал на хората, които в момента ни гледат, служат? Съвет, пожелание. Най-вероятно ни гледат пак нашата аудитория. <съща> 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 да, това е малко така. Да. Но... <съща> Ако... <съща> Айми... Да, да, ами. Да се хранят правилно и да спортуват. Другото е. Сега времето преборва всички. Нали, днеска сме шампиони, утре. Даже не те помнят кой си. Нали, така че и по-позитивно по аз винаги това гледам да търся в нещо каквото и да видя, да търся само позитивното. Ако търсиш негативното, ще го намериш естествено. Нали? Една врата, като я погледнеш, отключалката, може да видиш много неща, ама отвориш бравата, ще видиш съвсем друго. <laughs> така че гледайте позитивно към живота и към всичко. Следващото състезание трябва да е във Варна, нали? Във Варна? Във Варна купа косик. Да, после в карлово републиканско. То точно тогава се са съпарат и светълно, ще как ще го направим с присъствие. За сега две създания, може би още едно ще се включи, не знам още, трябва. Още едно. Цолта на тримонциум. Уху. Това кога да. ще се случи? Преди Плюс след, след може би след в републиканското, някъде октомври, може би началото. Не сме уточнили нищо още. Не само така на теория твърчи във въздуха, като има някои. Сега а, и те, които имат интерес да може, в смисъл към нашите създания, могат да се обръщат и към мене, няма проблеми. Аз на всички създатели съм обръщал внимание, даже когато мога, с което мога, помагам. Нали? Малко повечето пъти малко по бавно иззад датите при нас, защото чакаме окончателно решение нали, от самите организаторите. Нали, федерацията не, не, го прави самоцелно да бави дати и така нататък. Организаторите вече като са сигурни с дадена дата, за дадена зала, нали, тогава нещата са, като получат вече окончателен характер, тогава пускаме окончателна информация. Нали, не, не виждам не, за... Както стана с пандемията, и пуснаха една дата, mm -hmm. после смениха втора, трета, пета, нали, това Международната федерация беше направила, ама те бяха. Не искам да се случат такива неща. Нали. Да пуснем една дата, дата организатора да каже, бе, изместаме с две седмици, примерно по-рано или по-късно. И... и това така. Е проблемът с тези дата, ли, цялата подготовка се променя. Да, почва да се променя подготовката. Нали. Гледаме пак максимално да са около големите първенства. Нали. Нашите дати да са около. Нашите... Не се... Няма как да се съобразяваме с другите. Ние се съобразяваме само единствено с международния календар. Да, защото имаше такива претенции, а не може да се съобразяваме. Това, пак ти казвам, ние сме федерацията. И ние се съобразяваме с европейското и с световното. Около европейското да са една-две състезания преди близки близките съдатите, защото примерно в Турската федерация пък какво правят? квалификацията ме март месец, европейското е май месец. И два месеца, той пак трябва да държи кондиция. На диета ли бургери? Е, на диета е, какво ще прави. Но в смисъл, той март месец вече трябва да е на топ форма, защото в Турция, примерно в Турското републиканско, конкуренцията е жестока, над хиляда човека се събират. Над хиляда човека се събират на Турското републиканско. И шампиона отива на европейско. И той трябва на март месец, първата седмица ми състоянието, трябва да е шампион. И след това, две, две, два месеца пак да диета, за да, да се бори за първо място в. Та ние това Ето, вижте, спестяваме го това и искаме атлетите да не са, да са толкова, да им живота. И есента така. Правим състоянието около голямото събитие. Преди, даже, защото да го видиме. Сега, защото може всеки да му пита как определите националния отбор. Преди ги от не ги определяхме, не класирането. Шампионите отиваха автоматично. В смисъл, получават право да ходят. Но поради липса на финансиране и сме самофинансираща се федерация, нямаме финансовата възможност да ги компенсираме създателите, да им се плащат билети, такси и така нататък. Пак казвам, сега ако имахме бюджет 500 000 лева, ще ми да си правим национален отбор като турски отбор, да им се покриват всичко на създателите. Сега бяха с 60 човека, всичко им покрито. Пито платено. състателят отива, не мисли. Е като истински национален състезател. И пак казвам, това не зависи от федерацията. Всеки ще каже, ама ни вие не работите. Напротив, ние работиме, отиваме да работиме след три месеца. Министър го няма. Идва друг министър. И си казва, тия какви са тука. Да. Не, не, не само това. Той министър не знае uh -huh. какво прави там. Нали, Новия министър. Те повечето даже... Той не знае дали да се маха утре да. Да, и той да. не знае какво ще такова, какво ще се случи с него. Просто не да някой ден се надявам да се стигне до такова ниво, да мога да покриваме разходите на националния отбор. Това ми е мечта, може би. Разбирам. Защото аз всичко съм си плащал и до мен, до преди мен всички са си плащали почти всичко. А, имаше моменти, където покрива самолетния билет на създателя, ако се класираш пирно топ 6. Или ако влезеш топ 10 на световно, пак са... Но имаше някакъв бюджет тогава. И условието беше за класиране, защото да са изчисти този елемент на туризма. <същи> за съжаление, пак народа психологи, имаше състатели, отиваха като и, нали, държавата му плаща самолетни билети такова. Вижда конкуренцията, че са корави и не се дава зори, и отишъл на туризъм, примерно. Точно заради такива елементи, с годините, такива елементи, директно го казвам, състатели, са наложило съсц... федерацията да отсее такъв тип а, поведение и примерно на топ-10 на световно и на топ-6 на европейско връщаха самолетните билети и таксите. После това са намали малко. Топ-3 на европейско, топ-6 на световно и така. Аз съм взимал ма, един път така. <tops> топ-6 съм взимал самолетен билет обратно. Но о, рано и късно трябва да се променят нещата. Няма как. Нали? Това е развитието. Нали? Едната е, е, посока на развитието от към административна гледна точка. Нали, че федерацията, ако получи финансиране, аз съм директно си казвам, аз ще бъда гаранта да се покажа всяка стотинка къде ще бъде изхарчена. Черно бяло ще, ще... публичен сайт. <laughs> Сега не мога да стигнем сайта, да, сайта да си го обновим. В смисъл, трябва да си бъркнем пак от джоба, за да възстановим сайта и така нататък. Той е и го има, но не е апдейтна, трябва наново да се, на да се направи. С нови функционалности да, и така Да, И така. Е, то мога да говорим още един час. Да, няма, няма повече въпроси. Да. Аз буквално прескочих тези, които ще са ми бекъп въпроси така нататък, да. да ако нещо не върви разговор, но в случай няма, няма, няма такъв да. такава възможност. Юли пожела на, на нашите зрители и слушатели, каза си финалните думи малко преди финала на, на подкаста. Аз пак казвам за, за трети път, трите подкаста ще ги пуснат заедно. Този е трети и трите са готови, не са публикувани до момента и трите ще бъдат пуснати по едно и също време, за да може да направите вашия информиран избор. Другото, което много държа да кажа е отново който искате да видите, каквото искате да се случва в този подкаст, моля да просто коментирайте, дали ще в YouTube, дали ще в някои социалните мрежи. Всичко виждаме, всичко следим, всичко по някакъв начин достига до мен, така че очаквам вашите коментари. Това е от мен и от нас за този подкаст. Благодаря ви. Чао.